Открийте енергията на морето. Нова линия срещу бръчки за реструктуриране на кожата Biotene Recaptive. Активната съставка с морски произход Matrigenix активира 14 гена на епидермиса, които стимулират синтеза на колаген, еластин и хиалуронова киселина. Бръчките са видимо намалени и контурът на лицето е коригиран. Biotene Recaptive. Красота вдъхновена от природата.